В Притчи 9 глава се казва: който поправя присмивателя, навлича на себе си срам, и който изобличава нечестивия, лепва на себе си петно. Не изобличавай присмивателя, да не би да те намрази. Изобличавай мъдрия, и той ще те обикне. Давай наставление на мъдрия, и той ще стане по-мъдър. Учи праведния, и ще стане по-учен. Страхът от Господа е начало на мъдростта. Римляни 6:4. Затова чрез кръщението ние се погребахме с Него, да участваме в смърт, така че както Христос бе възкресен от мъртвите чрез словата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. И в същата глава 6, 11 стих до 12 стих продължава, като ни казва какво правим след кръщението. Ето защо се кръщаваме и ето какъв е смисъл на кръщението. Единият от всичките. Да смятаме себе си за мъртви за греха, да не царува грехът в нашето смъртно тяло, да не се покоряваме на неговите страсти, а живи за Бога. Ето го отговорът в Христос Исус. Павел говори за членовете в църквата в Рим. Публиката е християните от юдейски и от езически произход, къде е написано това. Павел написва това послание през 3 месеца на престоя си в Коринт, Деяния на апостолите 20 глава, 2 до 3 стих. Живеели са в Рим като Прискила и Акила. Римляни 16 глава. Какво означава тази дума за хората тогава? Кръщението. Кръщението е думата микве, на еврейско съществително име за ритуална баня, помага ни за еврейската представа за потапяне. Думата кръщение има смисъл за потапяне. Думата има същия корен на надеждата, което означава тиква, за линия кав и изравняването, както и с понятието за надеждата или очакването на Бог. Кивитил Еладонай. Микве, кав, кивитил Еладонай. Кръщението, потапяне, надежда, очакване за Бог. Но тази надежда и очакване е и след кръщението какво правиш. Ритуалът, това не е само един ритуал. Това е живот. Да умираме за греха, да умираме за света и да живеем за нашия Господ Исус Христос, както и Той го е направил. И сега ще разгледаме в тези 3 ключови думи в стиха. В стих 6 глава, в глава 6 глава, стих 4. Затова чрез кръщението, първата дума, ключова, кръщението, ние се погребахме с Него, втора дума. Да участваме в смърт, така че както Христос бе възкресен, трета дума. Кръщението погребахме с Него и възкресение от мъртвите чрез славата на Отца. Възкресение, 1 Коринтияни 6 глава 14 стих. А Бог, който е възкресил Господа, ще възкреси и нас със силата си. Амин. А Бог, който е възкресил Господа, ще възкреси и нас със силата си. Толкова е прекрасно това нещо. Само в един стих разбираме какво е възкресение. Нашият Отец
в името на Исус ще възкреси тебе и мене. Този, който се кръщава, този, който се потапя, микве, потапяш се в Него, потапяш се в живота, който ти е дал като подарък. Много хора не са си го отворили още подарък. Предизвиквам те да си го отвориш. Погребахме се с Него, 2 Коринтияни 13 глава 4 стих. Защото макар, че Той беше разпънат в немощ, но пак живее чрез Божията сила. И ние също сме немощни в Него, но ще сме живи с Него чрез Божията сила спрямо вас. Разбирате ли тук какво се казва? Че се погребахме с Него. Ние сме немощни. Живее чрез Божията сила. И ние също сме немощни в Него, но ще сме живи с Него чрез Божията сила спрямо вас. Също сме немощни, както Той бе немощен, Исус Христос, но сега живее чрез силата на Отец. Така и ние, чрез силата на Исус, ще живеем. Защото Той казва да живеем както Той е живял, да правим каквото Той е правил. И същите неща, които Отец е направил за Него, Исус е обещал за нас. Кръщението, Галатяни 6 глава 15 стих. Защото в Христос Исус нито обрязването е нещо, нито необрязването, а новото създание. Новото създание. Ставаш ново създание, като се кръстиш и като повярваш в Исус Христос, че Той е верен и праведен, Той да ти даде тази награда на живот. Но тази награда на живот е обещана. Обещана е не да живееш плътско. Темата ни е мъртви за греха, живи за Христос. Нека бъдем мъртви за греха, а в греха думата грях влиза всичко, което е плътско, което е желание на плътта. А в Христос Той ще ни даде не както светът дава. Той, което ни дава, е вечно. Неща, които искахме да запомним. Погребахме се с Него да участваме в смърт. Запомняме го това. Щом ние се кръщаваме, ние се погребахме с Него да участваме в смърт. Обещания, които искаме за нас. Както Христос бе възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. След като се погребахме с Него да участваме в смърт, след смъртта идва възкресение. Възкресение от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот в името на Исус. Истини, които влияят на това как живеем, да ходим в нов живот. Как да приложим стихът? Как да го приложим в нашия живот? Живота, който живея, трябва да го живея за Бога. Това е приложението на стихът. Това значи за тебе. Животът, който живееш, да го живееш за живия Бог. Небесен, благодаря Ти за тези хора, които ще чуят това послание кратко. Нека това послание да бъде посято в правилната почва. За тях е било важно да разберат, че са умрели за света и да се насърчат, да живеят като принасят телата си, да бъдат живи за Бога в Христос Исус. Бъдете благословени, братя и сестри, и нека да живеем за Бога в Исус Христос. Амин.